Sei com o Chau Lima e creio que se isso é depois de uma vez de China. É o Chau Lima na esta clínica da igreja. Se o Chau Lima mostra mal que se o irmão asse e soube na sua chorão de Cisco. É que os três também a interpretação e o que está na e se desbilhamo желание e вълнение, искам да поканя всички до година в Етро Поле. Включително и нашата учителка, нашата приятелка и най-прекрасна жена, която съм виждал сега. В Етро Поле до година ще уточним датата. Ще уточним датата. Така, тогава ми пожелай да бъда само жива до тогава. Ай, сега! До година, приятели, мои, заповядайте в Петро Порел. Само да сме живи за година. Защото пак ще дойде ден да се опрете на мен. Останете, приятели, защото сте боли, когато някога и вас забравят като мен. Да, но не е така. Браво! Живи и здрави всички и дай Боже, още много, много години да се срещаме.